Време е да разкрия как се прави и последния трик от видеото с 5 магически кендама трика, така че днес ще ви запозная с трика Handcuffs или белезници. Когато се изпълни добре, изглежда, че връвчицата е омотана около ръката ти, но с едно бързо движение на ръката, всъщност тя минава само около спайка. Залюляваш тамата и правиш един цял оборот около китката на другата ти ръка, а спайка гледай да сочи надясно, за да може връвчицата да остане върху него. Най-важното за този трик е незабележимо да прокараш ръката под връвчицата в края на движението. Колкото по-бързо успееш да направиш последната част на движението, толкова по-вероятно е никой да не разбере откъде е минала ръката ти. За още по-добър ефект може да пуснеш внимателно кена, който се държи с връвчицата и след това да преминеш към завършване на трика. Може да продължиш трика по всевъзможни начини, така че ако си измислиш своя комбо, направи видео и ни тъгни.